Добър ден! Знаете ли защо ви спирам? Да, за да не си викаме от прозореца в движение. Не. Вие знаете ли, че карате назад? Да, естествено, че знам. Аз карах назад нарочно с 30 км в час, защото вчера карах с 30 км в час напред и превиших скоростта и дължа пари за глобата на КАТ. Да, затова днеска карах с 30 км в час назад, за да може КАТ да ми дължи пари и да сме квит. И нищо да не дължа. Така че аз нищо не дължа. Довиждане, приятен ден! И между другото, само да ви попитам, понеже имаме спор с една приятелка, и само ваш служител може да ни го разреши. Ако отидем на купони, аз карам колата, обаче там реша да пия алкохол, на връщане, ако решим да бутаме колата, а да не я карам, това нарушение ли е? Ох, никой не ми отговаря на въпросите. Добре, няма проблем. Няма проблем. Довиждане. Нищо не дължа. Ние сме квит. Чао! Живи и здрави. Няма проблем. Няма проблем. Ще си намеря кой да ми отговори на всичките ми въпроси. Чао! Квит сме! Ние сме квит! Само луди.